Недоволството е сред студенти от няколко висши училища, които са се събрали пред Софийския университет. Там е Виктор Борисов, каза му добро утро. Добро утро, колеги. Ние се намираме пред Алма Матер, където преди около половин час започна протеста на студентите. Важно е да уточним, че хората, които тази сутрин са се събрали, не са студенти само от Софийския университет, а са от няколко висши училища, основно студенти по право. Виждате, те носят и своите плакати, оставка на няколко езика, както са опънали и голям трансперант тук пред паметниците на Евлогий и Христо Георгиеви с надписа оставка. Защо тази сутрин те излизат на протест и какви са основните им искания? Сега ще разговаряме с част от тях. Добро утро! Защо тази сутрин и с какви мотиви решихте да се съберете пред Алма Матер? Излизаме с мотивите, които излизаме вече 99-ти ден, мисля, че е днес. Това са оставка на Борисов, оставка на Гешев и моментално насрочена на предсрочни избори. Всъщност голяма част от вас ходят през всичките тези над 90, близо 100 дни вече на протестите. Ами, определено да. Ние с голяма част от хората сме се запознали именно на триъгълника на властта и просто решихме, че е време да се обособим като студентско общество. Има ли някаква организация за този протест или той се случи спонтанно? Случи се супер спонтанно. На последните няколко протеста си развиха мнение, че е време да излезем пред университета и го направихме. Добре, благодаря ви за мнението. Да попитаме още един студент. Здравейте, вие какво сте студент? Здравейте, по право. По право. Защо тази сутрин решихте да излезете тук пред Алма Матер? Ами, това, което ни мотивира да направим нещо по-различно от това да присъстваме, както каза колегата, ежедневно на протестите, които вече продължават повече от 3 месеца, е, че нямаме резултат, за съжаление. Просто търсихме нови варианти да изкажем недоволството си и решихме да го направим, като се легитимираме активно като студенти. Покажем, че студентите имат ясно изразена позиция, виждат какво се случва в страната и тези, които съзнателно сме направили избора да продължим висшето си образование в България, както и тези, които са решили да го направят в чужбина. Можем повече, можем да, как да кажа, да видим светлината в тунела, но за съжаление в момента сме в тунела и нещата не изглеждат никак розово. Държим на оставките на правителството и на прокурора, тъй като това са ни отдавна изчерпани в сегашния състав институции и корупцията, която ги е превзела, разяжда държавата отвътре. Голяма част от промените у нас са се случили благодарение на студентски протести. През последните 30 години помним няколко. Какво очаквате сега? Ами, ние не гледаме в исторически план какво се е случвало предишни години. Нямаме амбиции да приличаме на който и да е друг студентски протест. Това, което се случи е спонтанно, ще видим какво ще последва, но за сега мисля, че организацията ни е добра. Добре, още едно мнение да вземем от вас, да ни кажете, ще продължите ли с тази протестна активност? Ще продължим. Тази акция, която е днес, наистина е спонтанна и нейната идея е просто да събере и да започне да обединява студенти от различни факултети, от различни университети, така че вече да тръгне едно стабилно студентско движение, за да се даде ясно послание на управляващите, на хората в съдебната система, че младите, образованите хора не ги искат, не само тези студенти, които са в чужбина, защото това беше основното мнение. Ами студентите, които са в България, категорично не желаят държавата да бъде управлявана по този начин. По този начин не може да се продължава. Написали сте оставка на няколко езика. Ще бъдете ли разбрани? Ами надяваме се. Това са трите официални езика на Европейския съюз. Както видяхме вече, срещаме голяма подкрепа от европейските институции. Надявам се тя да продължи и те започнат да работят една идея по-бързо срещу случващото се у нас и вярвам, че ще бъдем чути, да. Всъщност, нека да кажем от кои висши училища има студенти тази сутрин при вас? Ами, основно сме от юридическия факултет на Софийския, но има от други факултети много, като има и от други университети. Малко хора за сега, но това ви казвам, тази акция цели именно това да обедини студентите. Добре, благодаря ви много за мнението. Както разбрахте, уважаеми зрители, протест тази сутрин на студенти пред тук Софийският университет с основни искания за оставка на политическият кабинет, както и на обвинител номер 1 и, разбира се, реформа в държавата. Както чухте студентите, те не излизат за първи път днес. Включвали са се и в протестите, които се провеждат вече близо 100 дни всяка вечер в центъра на София. Как ще продължи тяхното недоволство?
ние продължаваме да следим. Благодаря ти, Виктор Борисов, на живо от Софийския университет и ректората. Нека да кажем, само направим впечатление, че това са едни млади хора, чисти от към идеи, необраменени. Хареса ми това, че, което казаха, че се опитват да не подражават на никого, с своята си енергия, със своите си лица застават. Ще видим сега дали това ще принуди по някакъв начин властите да влязат в този диалог, който обещават от самото начало на 99-дневните протести. Утре закръгляме бройката на точно 100 дни, в които, знаете, виждаме само коментари от джипки, откъде ли не, но не виждаме реален диалог. Разбира се, беше сложено и петно на протестите, че са платени, че са дирижирани от различни олигарси и хора извън държавата. Тези хора мислят, че не са платени, мисля, че стана ясно от въпросното пряко включване. Надяваме се да успеят да постигнат и това, което са тръгнали да правят, едно по-активно студентско движение, обединение на различните университети.